Добавяне на текстова страница. В текстовата страница може да се въвежда текст, снимки, видео и други елементи чрез текстови редактор. Създаването преминава през няколко етапа. Изберете от горното меню секцията «Редактиране на сайт». От лявото меню изберете «Добави страница». Показват се видовете страници, които могат да се използват в системата. Натиснете бутона «Създай» за текстова страница. Изберете име на страницата, например «За нас». Това име ще се изпише като текст в бутона от навигационното меню. От списъка с всички страници имате следните възможности. Да определите дали да се показва в главното меню или в долната част на сайта. Да прегледате как изглежда вече създадената страница. Да промените името й. Да я направите начално при отваряне на сайта. Да я изтриете. Да промените реда й на показване в навигационното меню. Да я редактирате. Влезте в режим въвеждане и редакция, като натиснете линка Управление. Отваря се текстовия редактор на страницата, който може да се използва в два режима – професионален и опростен. Тук се копира или въвежда текст, определят се шрифтове и стилове, вмъкват се снимки, създават се линкове към други страници. При по-голяма подготовка може да се вмъква и програмен код. Страницата има възможност да се редактира за всички езикови версии, включени в съответния ценови план на потребителя. За целта изберете от полето езикова версия, конкретният език и ще се зареди неговия текстови редактор. За да видите извършените промени, натиснете бутона Преглед на страницата. Подробно опътване за най-използваните характеристики на текстовия редактор вижте във видеоурока Редактиране на текстова страница.